Дами и господа, днеска сме с Илияна. Както разбрахте, Мария не го разбра, не Евелина, а Илияна, която ще ни покаже как да правиме... Как да си преправим обувките и стар пуловер на страхотен зимен комплект. В слушалката ми казва, че ти си сестра на Велина. Точно така. Ама ще бъркате бе хора сценаристи. Те приличат. Приличат, да. Така. Какво да правим сега с обувките? Обувките, ако случайно... Толкчета, да. Ако случайно сме си обелили муцуните на обувката, можем така да си обладисаме, че да ни станат като нови обувки и да продължим да си ги носим. Като за тази цел... Това е готовата обувка. Да. За тази цел ни трябва хартиено тиксо, акрилна боя, четки, като аз съм... Дай ще ми развалиш прическата и слушай внимателно. Аз съм си донесла до напредни четки, но може да се използват и всякакви четки. Слагаме тиксо. Слагаме тиксо до мястото, което искаме да бладисаме. Малко като с стените. Нещо такова, да. Добре. Притесняваш Илияна. Треперят ти ръцете. Илияна не се притеснява въобще. Така, слагаме си примерно така. И започваме да бладисваме. Тук не иска да ми се залепи тиксото. Нищо не. Дали нас ще ви помогна. С още едно. Чакай, аз точно така се успокоих, че най-накрая и ти започна да вършиш нещо. А с каква боя? Акрилна боя. Акрилна боя, която може да се намери в магазините, в които продават материали за художници. Това ли е? Това е боята. А това е шишенце какво е? Това е лак. Това е акрилен лак, с който се напръсква после боята, за да може да се запечата. Случайно, ако ни завали дъжд, да не се разтече самата... Да, нищо не се притеснява, никой нищо не видя. Така, слагаме малко боя. Добре. И почваме да бладисваме. Като абсолютно всеки един слой на боята трябва да съхне поне един час. В случая бладисваме с бяла боя, което означава, че трябва да сложим няколко слоя, тъй като на тъмен фон след това се личи си самия фон надолу и за да стане хубав бял цвят. Да, наистина. Трябва доста да се да, като това наистина отнема време, тъй като един слой съхне поне час, това ме вече го казах. Да. Като Пикасо. Като можем да бладисваме абсолютно всякакви обувки. Не казвам, че това е най-правилният начин, тъй като това аз съм си го измислила, примерно. Супер. Между другото, зрителите много харесват рубриката. Значи, вчера видях, че Петя Каменова ни е написала, че за автомобилната боя според нея не е много подходяща за покриване на пластмаса. Няма много добър контакт и става нетрайно. Не знам. Ние не сме останали с това впечатление, но все пак хората са... Макар, че всъщност това, което ни казваше Велина, е, че трябва отгоре да се сложи лак, за да може да се застопори тази боя. Както и в случая ще сложим боя. А тези неща за какво са? Това префасонираме стари тениски, които не носим. Тениски, да. Блузи, абсолютно всичко. Да. Така. В случая, това аз съм го използвала като лента за главата. Ето така. Може да се направи. Може да се направи и гривна. Ако е червена-бяла, може като мартиничка, така да. Както искаме. Както аз обичам да казвам, единственото ограничение на нашето въображение. А това? Така, това е стар пуловер. Аз съм си донесла още един, който можем да направим. В случая от ръкавите... Мария, отива ли ми? Отива ти, памбус, те всичко ти върви. Като гръцки бокси. Точно. От Олимп слязал. Така ли? Да. Той много обича да му казваш комплименти. Ще го спечелиш завинаги. Така, в случая ръкавите на стария раздърпан пуловер, който вече не можем да носим, ръкавите стават като гети, т.е. като чорапи, които се слагат над бутуша. Точно така. И всъщност тази горната част, която е красивата част, остава над бутуша. Другата част, която е от гърдите надолу, става на шал. Ето така. Обръщаме го. Значи това го слагаш на краката. На краката, да. Дайте да пробвам аз. Обръщаме, ето. Ела Мария да ти го сложи. Обратната. Този гръцки бог е готов на всичко. Я да видим. Така ли?
това е тясно. Да, това става отгоре. Да не паднеш. Внимавай! Не, няма да мога. Мария, трябва да свалиш обувката. Няма да мога. Както и те. Първо се слагат гетите, а после... Да, после бутуша. И всъщност става един много хубав зимен комплект, като слагаме гетите, слагаме шала. Виж. И става страхотно. Ти нали си шиеш сам дрехите, защото съм чудо. Да, бе, интересно. Сложи го. Дай да го сложим на Мария. Чакай. Мария, Имаме така красиво. ти си буря в сърцето ми. Ти си буря. В сърцето ми. Така, ами добре, знаеш ли какво наблюдавам само? Това много ме притеснява. Когато го сложиш няколко пъти, след това започва да се нищи, да се разплита. Ето, виждаш ли? Хоп, хоп, хоп. Може да се мине. Пришие. Да се пришие, да. А може да се мине, който няма шебна машина вкъщи. Новата мода на шаловете е точно това. Розовичко тук, да. Добре. Новата на шаловете е само така, наистина. Да. И става много красиво, като ако искате, може сега да направим един опит, да си отрежем, да отрежем. Виж, и на Явор се буря в сърцето. Помириши. Ако имате някакви идеи, може да ни напишете в Фейсбук страница. Мария е 24 часа там, не се притеснявайте. И Памбо ще ги изпълни на живо в студиото. Какво? Нищо. Аз знаеш какво си мислих? Дали не може ето така, примерно, да се направи? Или? Значи, Мария, ти си... Виж колко съм креативна, се казва. Изпей нещо на гръцки. Коя песен искаш? Коя песен? Дай си сърцето. Като един съвет искам да кажа, когато се отлепя... Дай да видим половера. Да го режа ли? Да. Айде да режем. Като махаме на обувките хартиеното тиксо, е добре да се маха с ешуар. Защо? За да стане остър ръба на боята. За колко важни неща ще да... Внимавай се с тази. Извинявай, нарочно е, разбира се. Знам, че нарочно. Ето така, ножицата от тук тази Мария, внимавай, моля ти се. Тези зладни ръце. Така. Другия ръкав по същия начин го режем. Кой ще реже? Мария. Давай, Мария. Всичко му върши жените в този живот. Този прав ъгъл. Така? Да. Да, и какво правим сега? И притеснявате ме с тази камера сега така. И така, това става едно чорапче. Чорапа, може нещо да зашием брошки, да си сложим без никакъв проблем. От тази страна ли го слагаш или от другата страна? От тази страна. За да може това да остане отгоре на кръка. Добре. А утре какво ще... Топло ми стана. Честно ви казвам. Утре какво ще правим? Моите любими фенери, нали? Да, утре са лампите, най-накрая и различни неща, как може да употребим старите списания и стари вестници. Трудно ли е? Не. нали? Само за всичко така казвате. Вижте го, човека, ти си готов за хорото. Трябва да видят хората как стои. Добре. Вижте, дами и господа. Илияна, мерси много. Събирай нещата. Аз искам само да пуснем едно промо за петък, защото и всеки петък вече от този сезон се